Най-хубавата част на една неосъществена идея е, че още е жива и те кара да мечтаеш. Днес съм тук, за да споделя с вас едно приключение, в което се впуснахме това лято. Все още не мога да повярвам колко невероятни гледки се откриха пред нас и колко преобразяващи за мен бяха тези 4 дни, изпълнени с емоции и вълнение. Срещнахме се с необятната Пирин планина и сбъднахме една наша мечта. Пирин е една от най-красивите планини, които имаме, криеща в себе си безброй гледки и невероятни пейзажи. До момента бяхме качвали само нейният първенец, а именно Вихрен. Ето, че дойде време да се завърнем и да отдадем заслуженото време на тази прекрасна природа. Решихме да се впуснем в това 4-дневно приключение, избирайки кръгов маршрут през най-красивите места от тази планина. Гледките, които видяхме, ни оставиха без дъх, а може би и километрите с голяма денивелация помогнаха за това. Също очакваме появата на Дано. Аз бих предпочел да е козичка вместо мечка, но факт е, че все още няма никакво животно така да имам. Камък ли? Това 40-та ли, нали? След приятната почивка продължихме с изкачване на Бандеришка порта, където пътят беше каменист и с морени, успявайки да постави първото предизвикателство за нас през този ден. След изкачване на портата поехме по по-лека пътека, която ни срещна и с първите животни през това пътешествие. Пътят ни водеше право към Синанишка порта, която трябваше да спуснем и да се озовем на крайната дестинация, а именно хижа Синаница, където щяхме да прекараме нощта. Настанихме се в хижа Синаница. Това е гледката, която имаме от прозореца. Много е красиво. Приключението много ми харесва и връзката с природата и всичко това, което правим, но е абсолютно извън зоната ми на комфорт. Никога не съм спала в стая, която са 18 легла. Тук има още 17 човека. И това е малко странно. Тук изглежда. В момента няма никой. Имаме и палатка, но имаме и още 2 нощи. И понеже правихме тест така на подобни температури, височини, как се чувстваме. И всъщност на мен е много студено и затова направихме компромис тази вечер да сме тук. И ще видим за следващите вечери. Избора е или да сме с много хора в една стая, или да ми е много студено. И в двата случая най-вероятно аз няма да спа. Обожавам преходите, обичайно ги правим за ден. Правили сме ги и за 2 с една нощувка, но нямам идея как ще протече сегашното нещо. Искам да ви покажа един кон, който пие вода от езерото. Просто е много красиво, наистина. Гледката и самото изживяване компенсира за дискомфорта, който ще има през нощите. Трябва да се избера дали искам да спа отгоре или отдолу. Ако спя на горния етаж, ще ме е страх да не падна. Ако спя отдолу, се виждат пружините на леглото и е доста клаустрофобично. Излизам като някаква манакала, може би съм, но не се оплаквам, просто ви споделям real life experience на човек, който никога не ходи на такива места. Нито като малка, нито като голяма, никога. Да, това се вижда отдолу. Матраците са супер гнусни. Смисля да си спя в спалния чувал. И така, чашафосваме леглата и отиваме да вечеряме. Много съм гладна, има супи и скара. Каквото и да хапнем, всичко ще е супер.
Погледнато по един по-възвишен начин, смея да кажа, че за мен впускането в това приключение беше не толкова да се кача на високо в планината, а за да прескоча себе си, да изляза от зоната си на комфорт и да потърся качества, които не винаги съм сигурна, че притежавам, да открия постоянството, упоритостта и търпението. Това търпение, което така често ми липсва. Истината е, че имаме нужда от среща с такива места, които ни карат да останем безмълвни пред величието на природата. Да притаим дъх, да потиснем егото и просто да се възхищаваме, да чувстваме благодарност и да се радваме, че можем да бъдем там. Ето, преди да си тръгнем, ще снимам какво представлява хижа с толкова много легла. Аз спах на втория етаж. Диан каза, че страните съм се въртила много. Но успешното беше, че тук отдолу спеше жена, отгоре мъж и мъжът като легна стигна според мен до средата на това пространство. И така. Сега се оправяме и тръгваме след мъничко. През ден втори имахме дълъг, но много приятен преход с крайна точка хижа Каменица. Пътят ни започна с изкачването обратно по Синанишка порта, която откри пред нас гледка към много от върховете на Пирин. Преходът ни към крайната дестинация преминаваше през Пано поле, много красиви полянки и реки под Башлийски чукар и завършваше с местността Мозговица. Хижа Бековица и сега ще ви покажа стаята ни, която в принцип би ми се сторила ужасна, но на фона на предишната нощ с общото помещение ми се сторива най-луксозното място, на което можем да бъдем. И да, имам избор от 3 легла. Сега ще се изкъпем и ще хапнем, даже има много храна тук.
Днес е третия ден от нашето пътешествие и в момента се намираме на нашия път към Тевно езеро. Днешният преход трябва да е доста по-кратък от вчерашния. За сметка на това има малко повече изкачване като денивелация. Физически се чувстваме добре. Честно казано, аз нямам никакви болки в краката или мускулна треска. Бяхме подготвени за това приключение. Тази нощ прекарахме в хижата, където бяхме самостоятелно в стая и беше много хубаво. Наспах се, отпочинала съм и в момента наслаждаваме на тези гледки и бъдейки тук на тази поляна, не мога да повярвам, че това са места, които са толкова близко до нас и въпреки това толкова отдалечени и толкова различни от средата, в която сме ние. И наистина невероятно. Сега на живо тук ще ви покажа среща с едно теле. Къде го? Къде си, бе? Ето го. Здрасти! Как е? Имаш по себе си 20 мухи сигурно. И така, пътя ни, между другото, последните 3 дни постоянно минава през такива гледки, където има много... Сега, как се казва? Телета са, да. Има крави, телета и такива животни. Прекрасно, просто се радвам, че се навих на това нещо, защото бях скептична в началото. И продължаваме нагоре. Пътите само нагоре и направо. Искаме повече тези животни да не са агресивни и да са в добро настроение. Пиват си водичка, хапват си. Само тук... Байко! Поне ако нещо случише за видеото, така на видеото ще се вижда. Айде ти си бягай, че си с остри рога, ние продължаваме нагоре. Върви си и аз там тревата. Ето този господин тук в момента леко ни притеснява да минем по пътеката си. Но ще сме бавни. Госпожа е, да. Къде са мушките тогава? Разпънахме палатката и сме готови за нощта. Тук подготвяме предверието с раниците и отиваме в хижата. Meanwhile, това е гледката. Тевно езеро. Да, не съм снимала Тевно езеро, както сме дошли на Тевно езеро. Тевно езеро е там. И ще направя няколко кадъра. Включвам се в последния ден от нашето пътешествие. Преходът ни е от Тевно езеро до хижа Вихрен, откъдето тръгнахме. Планирахме да минем през хижа Демяница и след това през така популярните пирински езера Окото и другите, но вечерта, като си говорихме в заслона с другите хора, всички бяха абсолютно изненадани от този план за маршрута, защото до хижа Демяница се слиза доста ниско, мисля, че на 1500, а в момента сме на 2500 и след това да стигнем до хижа Вихрен трябва да качим още около 1000 метра и после пак да слезем, което просто не е невъзможно, можем да го направим със сигурност, защото не се чувстваме изморени, но ще удължи много маршрута, затова решихме да хванем по червената маркировка. Може да се каже да поемем риск, защото мен малко ме е страх, но до момента ходихме по нея и няма никакви опасности. Подготвена съм психически и физически за
по-такива екстремни преживявания днес. Идваме се на Превалски чукар, 2608 метра. Виждаме цяла Пирин планина, виждаме Рила, добре, и най-високите точки. Виждаме Македония, Гърция, Родопите, град Сандански. След малко ще се открие гледка надолу. Ще се насочим по този дял, който се нарича Санданско хоро. А онова там вихрен ли е? Да. Това е вихрено това? Тодорка.